И както виждате, аз имам скин на Батман. Това е малко странно. И... Майко! Чухо. Виж ма! Да виждам къде си. Как си ма виждаш? Аз съм тук пред тебе спя. Да, ето е. На Herobrine. Да, аз съм Herobrine. Да, и също в този сървър, дето сме сега с Master Caver, ние тук можем да си всички, да сме с всички скинове. Значи аз си написах Skin Change, то ми излиза. Опа, да си го правя. И сега, аз снимам. И аз съм... трябва ни един играч, аз докато пусна програмата Screen Recorder. То ние трябва да сме най-малко 4, за да започнем. То си лав. Батката лила. Нали ще бъдем заедно, нали? Така ще си направим голяма платформа и ще... Батките. Изнасилим. Мълчи, бе. Аре, да малко да псуваме. Ще бъде як. Чакай. Не сме псували от училището. Чакай да видя колко е. И тук си говорим, ние сме на лош. Колко минути е? Добре. И бе, защото това го... Има и още един. Гледай друг. Първо ще са вчерен. Започваме, хора. Вчерен, да. Аз не съм започнал да сме. Започвай. И ето започвам. Добре. Както... Едно. Чакай, служи си. Здравейте на всички, които ме гледате. Здравейте, диаманчета. Това съм аз говоря като знака нещо. Така малко. Аз съм Master Caver и днес ще играем Bed Wars. И играта започва след 10 8. The Gaming Pro. Да, ще играя с The Gaming Pro. Егона, ние двамата сме от расистския отбор. Човек, смисъл на цвета, бе. Всякакъв... Аз съм от расист. Ние сме расисти. Ей, Тана! Расист номер 1. Айде да вземам бронз. Аз отивам също да взимам малко бронз. Малко лаги, ама нищо. То сървър е як, ако искате в коментарите, аз ще го... Да, бе, там са... Крафт. Сега ще си направим... Аз стоям към Майрана. И хора, ако искате в клипа, под коментарите, ще ви оставя IP-то на този сървър. Як е? Ще го оставя. Така. Взимам тези мангали. Правим нещо. Човек не ми прочиси. Още малко стигнем до Майрана. Да тикаме, защото трябва да стигнем поне по средата. Така. Ти натам тръгвай, аз ще тръгна напред, брат, за да вземем гол. Добре. Човек не чувай за голда. Трябва да вземеш много айрон. Защото там за голда да кажеш колко е трудно. Защо направих това? Как се да е? Аз имам напред, защото съм... Защото, нали знаеш, човек, че ти може да вече се определи, тези хора, ние отскоро играем този мини-геймс, Bed Wars. Отскоро... 8 айрон. Имам 8 айрон. Аз тръгвам напред и не подозирам. Колко искаш да те тролна? Не, моля ти, не дей. Сеща трона. Не, моля те, не дей. Брат, трябва да... Моля те, не дей. Ще чуя букчета. Не дей да ги чупиш, моля те. Знаем, че си добро момче. Брат! Защо? Сега се съживиш, спокойно. Мразята, изгубих всичките блокове. Ето бе, сега ще дам бе. Ето бе, Коки, ето бе, ще дам бе. Ето ще дам бе и... Ребро. Няма да играя с тебе. Аре бе, сте, малко базик бе. Ето за тебе имам бе. Кой имаш, айран ли? Не бе, ето. Блокчета, 58. Тишно. Давай храна, човек, давай храна да се направим. Спилихме, браво на нас. Браво бе. Ще не направихме. Това беше много лесен матч, според мен. Пична победа. Не бе, ще падна аз. Много победи със сигурност. Добре, ние победихме в този Bed Wars. Не ми се чува гласа. Ние победихме и ние ще си играем последна игра, ще бъде от този клип. Това последна, надявам се да бъде дълга. Я ще 2 минути клипчета. Какво очакваш? Моето е 4 минути. Аз съм готин скин, брат. Herobrine. Аз Батман. Да, ти някакъв Батман, който си е расист по принцип и си от расистските отбори. Добре. Сега ще чакаме расистския отбор да победи, ама вижте как. Ама човек, не знаеш, тази програма снима само 10 минути, така че трябва още на... Снима 10 минути. То така по-хубаво, защото ще си го раздели, няма... Да ми стане някакво клипче по 1 час и като го слагам
да ми забие. Така че ми го направи по-добре. Малко ще поспирам, ама нищо. Да, наистина по-добре ще го направим така, поде по-малко. Как го направим тази програма е по-малко. Айде, влизаме в играта, хора. Влизаме и сега ще изчакаме малко. 0 плеер. 0 плеер, мама. 4 секунди. Човек, виж, тези зад са тъпите деца. Те са от двамата от различни отбори. Ага. Ще ги бием, брат, ще ги бием. Ние сме просто на пауза. Кой спираш? Да, за какво чакаме 4 секунди, брат? Добре, и аз ще спра на пауза клипа и докато почнем, тогава ще го пуснем. И ще видим. Сега ще виждам. Добре, и започнахме игра. Моля те, айде този път да не се тролваме да победим като мъже. Аз ще купя аз. Ти тръгваш, брат, към Айрана, за да после ще направиш мечове и брони и всичко. И знаеш, че може да направим, човек може да направим броня от бронз. Виж, очи на армора, на броня. Да, знам, има са тъпи и не са тъпи. Виж колко... Виж, купих ти едно, взимай. Добре, хвърляме я. Колко? Защо се събъркам? Благодаря. Аз съм си. Към Айрана отиваме. Те са много... Опа, каква груба грешка направих? И го насложих сега. Вече тръгваш, както винаги, аз тръгвам на моята посока. И този път да не се тролваме, защото няма да ни бъде приятно. И тръгваме като големи мангали. Да. Bad Boys. Точно така. Сме Bad Boys, брат. Колко сме добри, Ще видим. Пак победихме. Пак ли, бе? Каква е тази стъпотия? Те сте предават сигурно, бе. Не честно. Искам истинска игра. Аз още нищо не съм... Добре, айде последна игра. Ама искаш да бъдем двамата от различни отбори? Не, бе, айде да си бъдем... Айде, бе, от този път от различни отбори ще бъдем. Айде, бе, брат. Няма. Път искам... Добре, айде, ще бъдем от различни. И сега ще изчакаме любимото ми нещо. Чакай, ще не пиша. Пишеш. Аз през това време, най-ли какво ще правя, ще псувам хората. Добре. Свиня. Добре. Още дъра са... Става за бе... Опа. Bad Wars, чакай. Bad... Не те слушаш за Bad Wars. Ой. Аз не съм писал, ба съм 20 Тук на мен не пише Чим или някой друг. Чакаме сега. Бай век, че не можеш да влезеш в къщата. Почваме. Бай, не можеш да влезеш в къщата. Има някой от твоята брат. Премести се от зеления, човек. Премести се от зеления. Зеления? Да. Добре. Айде, зеленца. Зеления хиро, бре. Дано този да не се премести, ще го гледам други аз. Той е някакъв нуб! Как ще гледа с такъв нуб, брат? Не, той не е бил нуб. Ето, още един има. Айде да бъде зелен. Зелен, брат. Защо черен? Много си зле, брат. Зелен бъде. Зелен съм. Аз съм зелен. Ти си зелен. Супер, айде, ще бъдем пак двамата. Ние сме двамата. Двамата сме. Да ги знаеш какво да ги правим. Да. Аре, къде е вилиджера? Това си бъгнато. Да, забравя, че на зелените нямат вилиджер. Защо нямат вилиджер? Не знам, бъгнал се. Това си тъпото. Не, самите тези зелените нямат вилиджер, така че ние трябва да се крием някакво в базата си. И какво ще правим? Ти си война. Сега, брат, няма как да оцелем. Аре, дай малко, само едно ли, бе? Какво ще чакам? Някакъв шиван вилиджер да дойде. Аз почти време, знаеш какво ще правя? Ще хвърля букуците. Човек, да спрем клипа на пауза и да го започнем наново. Ти го започва, ще си го качи, защото съм баси бълъка, не знам. Добре, хора, защото ние тук се тронахме двамата с Master Killer и аз ще спра клипа, защото ще на 10 минути. И всичко... Ти го спирам, аз няма. И ще бъде от този клип и до скоро и ще видим скоро. До скоро ще се видим. Чао!